Здравейте, дами и господа! В предизборната кампания няколко пъти се акцентираше върху големия ни проблем – транспорта на град Плевен. Всички го изпитваме това на гърба си, всички сме наясно, че града има проблеми в тая насока и се чуха няколко открития на експертни проекти, които ще решат проблема на града. Аз ще се върна малко в историята, нещата са по-обширни. Транспортният план на града не се създава за 4, за 5, за 10 години. Транспортните планове на градовете се правят за 50, че и 100 години. Сегашната транспортна структура на град Плевен е замислена още тогава, когато са се оформили двата жилищни квартала, големи жилищни райони, Сторгозия и Дружба, и това се е случило през 60-те години на миналия век. Още тогава е одобрен нов устройствен план на града. Плевен има само 3. Единият е правен в царско време, единият е правен 68 година от архитект Кочков и същия този беше апдейтван 2018 година и одобрен от Общинския съвет 2020 година. Междувременно в този период между 70-те години на миналия век и началото на този век беше възложено на Института по транспорта в София да изработи план, ето го, за организация на движението на града. Това се случи през 2013 година. Те го разгледаха проблемите, акцентираха ги и предложиха решенията. Даже този план беше одобрен, мисля, че 2015 година. След него беше общия устройствен план, който общ устройствен план се съдържа от много графични части. Всичко това са обществено достъпни източници. Тук ние не откриваме нищо, не откриваме топлата вода. Това, който го интересува, може да го намери в сайтовете на общината и на други институции. Общия устройствен план на града е ето тази схемичка, която има пунктирчета, има плътни линии. Пунктирчетата ги няма, не са изпълнени, плътните линии са изпълнени. Какво е характерно за устройствения план на град Плевен по отношение на транспорта? Плевен има една централна ос, ето е централната ос, не знам дали се вижда мишчицата как се движи по екрана. Успоредно на нея е Дойран, отгоре е Христо Ботев. Свързва ги Гренадирска и булевард Русе. Двата големи жилищни квартала, Дружба и Сторгозия, имат много ограничен достъп до централната градска част. Всички познаваме историята с така нареченото кръгово нашел, ето го тук, където който е минавал сутрин и вечер, знае какво се случва около 8:39 и 17:30-18 часа. Дружба има една връзка, по която се движат тролеите, ето я, и една връзка, която в момента се доизгражда. И тук има една бензиностанция на Шел. Какви са решенията, които са заложени в този план и които и до ден днешен не са изпълнени? И какви са плановете на града и на градската администрация те да бъдат изпълнени? Тези неща могат да се видят в този генерален план за организация на движението, където са дадени препоръки какво трябва да се направи и е прието, че ще го правиме, но е прието през 2013 година. Сега сме 2023 година. Като прегледаме програмите на Плевен, включително и интегрирания план за развитие, там откриваме само две неща от повече от 10 проблема, които са изложени в плана и които не са реализирани и още по-лошото, не виждаме светлината, че имаме намерение те да бъдат реализирани в някакво близко бъдеще. Често пъти, когато става дума за транспорт, почва да се говори, ами то няма пари.
Да, транспортът е скъпо удоволствие. Инвестират се пари за десетки години напред. Но за да се инвестират пари, първо трябва да си поискаш. За да получиш от европейските средства, ти трябва да си кандидатствал. За да си кандидатствал, трябва да си направил проект. За да го направиш този проект, трябва да си го съобразил с този план. А за да бъде изпълним този проект, трябва да си решил и някои проблеми на собствеността по отношение на новите транспортни магистрали, които са предвидени, повтарям, от десетки години и не се реализират. За да се решат проблемите по собствеността, трябва да се направи устройствен план подробен за квартала, където ще се реализира инвестицията, да се смени собствеността от частна общинска на публична общинска, да стане терен за транспорта. И ако това го бяхме видяли в кадастъра на Плевен, щяхме да знаем, че общината се движи в тази насока. За съжаление, това не го откриваме. Ще бъда вече по-конкретен за най-наболялите проблеми. Това известно кръстовище, какво пише за него в този план от 2013 година? Кръстовището е твърде старо, елементарно кръгово кръстовище. Хората, след като са разгледали обстановката, са предложили 3 решения. 3 едновременни решения, като всяко едно от тях поема, така да се каже, 1/3 от тежестта на квартала на транспорта към квартала Строгозия, а то тук е и входа на Плевен от към София, от към Дъбник, Ямбол. Първото и най-лесно решение, най-лесно в смисъл като собственост на терените и като пари, като стойност, е кръстовището от обикновено да се превърне в така нареченото турбокръстовище. Това е пак кръгово кръстовище, малко по-особено, в което има лесен десен завой и разграничителни ленти. Няма да го пускам на екрана. Ето, това са някакви примери на турбокръстовище. Това е било предвидено, това е заложено в плана, одобрен от общината и вече 10 години не се случва. Какво дава това решение? Това решение дава увеличаване с 1/3 по пускателната способност на кръстовището. Какво ще рече това? Ако в момента чакаме 15 минути, за да преминем в часа пик, ако това се реализира, ще чакаме 10 минути. Или пък ако чакаме 9 минути, с реализацията на това ще чакаме 6 минути. Ще се подобри транспорта, но няма да се реши. Това се отнася както за автомобилния транспорт, така и за тролейбусния, който е екологично чист, защото нека не забравяме, че тия автомобили, които седат, чакат, клопат двигателите и бият в екологията на града, в здравето нашето и на нашите деца и в нашето бъдеще. В същия този план, като основно решение на града е дадено да се изградат двата обходни пътя. Източен, западен и северна тангента. Тези пътища са заложени преди десетки години. Ето го западния път. И тук става пунктирче. Няма го. Това за плевенчани къде се намира? Ето го къде се намира. Става дума ето за този участък. Всички сте били в квартала Строгозия, там има един хотел Строгозия, до него има един руски съветски център. И там има една много широка улица с 2 платна, която води за никъде. Не, тя не води за никъде. Тя е предвидена в плана преди 50 години и тя трябваше за тия 50 години да се срещне със същата улица, която се намира горе пред втора клинична база. Тази улица громко се нарича улица генерал Владимир Вазов. Генерал Владимир Вазов има заслуги към плевенската пехотна дружина и тук улицата днес е една алея. Някои жители на Строгозия я използват и сега, само че там минаваш с риск да си
прибере боята на колата от храстите. Тук има едно кръстовище с ГМ Димитров, което, ако няма пари, може да се реши на едно ниво. А всъщност генералната идея на плана е малко по-друга. Тя е това да по-нататък да бъде ето този участък ограждан, да мине директно отгоре като виадукт. Колко пари ще струва турбокръстовището? Докато няма проект, няма сметка. Но експертно мога да кажа, че това би струвало много милион. Даже прекалено много. Но да речем, ще се направят тротоарчета, ще се направят пешеходни пътеки, ще се направят осветление. Колко ще струва да се изпълни тази улица? Това са някъде около 700 метра от втора база до хотел Сторгозия. Може би 2 милиона. Третото решение на квартала Сторгозия, което тук в тази зала някой го предлагаха като откритие, то също е заложено в този план. Ето го тук. Ето този зелен пунктир. Това е онази естакада, която ще да мине над пътя за София и Ясен Дъбник, над двете ЖП линии и ще отиде на българска авиация. Това решение, за голяма моя изненада, като отворихме плана за интегрирано градско развитие на град Плевен, там в раздела подобряване на пътната инфраструктура е заложено да бъде финансирано. Плана до 27 година. Не знам правен ли е проект, по-скоро не е правен проект, колко ще струва това. Това е едно изключително скъпо съоръжение и ние не разбираме защо е избрано да се тръгне за решаване на проблема с най-тежкото съоръжение и най-скъпото. Това може би ще струва над 10 и повече милиона. Още по-жалкото е, че това решение е било замислено преди 50 години, то не е открито сега, с идеята, че Сторгозия е един работнически квартал и работниците от Сторгозия трябва да отидат в индустриалната зона, за да изпълнат трудовия си дълг и да се приберат през естакадката. Днес вече структурата на икономиката на Плевен и на услугите не е такава. Структурата на жителите на квартал Сторгозия не е такава. И това решение, прехвърляйки, което е предвидено в плана, прехвърляйки транспортния поток в индустриалната зона, почва да създава нови проблеми. Като отидат там, какво правят тия хора? Те искат да заведат деца на училище, да идат в Плевен, да отидат в тази индустриална зона, да отидат, тук също започна да се оформя индустриална зона, да отидат в града. А те попадат тук, откъдето не могат да излязат, освен по два начина. Или да се върнат от това кръгово, ето тук, и какво става? Хората се връщат отново на кръстовището на Шела. Или по моста на Кирков да дойдат къде? Пред окръжна болница. Знаеме там какъв е транспортният поток и това се превръща във втора голяма невралгична точка на транспорта на град Плевен. Това скъпо решение може да бъде и полезно, ако се доизчисти ето този транспортен възел. Това е така наречения булевард Менделиков и неговата връзка с Гривишкото шосе. Виждате, че то е дадено с плътен зелен цвят, което означава главна транспортна артерия на града. В този век, по този план, беше направено все пак нещо и нещото, което беше направено, че този булевард от Централна ЖП гара се докара ето тук до светофара пред моста на Кирков. От другата страна, Гривишкото шосе върви и стига до Теца. Пътя не свършва там, където завива да излезе на Гренадирска, а той продължава, подминава Теца и свършва в нищото. И тук има една полянка. Ето, тук има една полянка. Отваряме Google-а. Търсиме тази полянка. Ето е. Ето го този път. Даже сега като построиха Кауфланда,
който е на Гренадирска, може би ви е направил впечатление, че той има вход отдолу към булеварда, който го няма булеварда. И има една стръмна рампа да се изкачиш отгоре на Гренадирска. Ето това нещо е направено до тук. Тук е светофара и тук са останали 150 метра. И в центъра на тия 150 метра има ето това нещо. Това е един трафопост на Енергото. Как за 30 години не намери сили нашата управа, беше държавно това нещо, после стана частно, да се уреди, да им се премести този трафопост и тази уличка може да има. Ефтино решение. Скъпото тук е да се разбереш с вече Еврохолд стана. А хубавото, истинското решение е първо този мост да стане с две платна, защото тук сме с две платна, тук сме с две платна, а тук сме с едно платно. И булеварда да мине от тук отдолу, под моста, да си излезе насам в индустриалната зона. По този начин хора, които идват от Сторгозия, които идват от другата част, западната на града, и отиват да работят в тази индустриална зона, защото тук се създаде голяма индустриална зона. Тя не се създаде, тя си беше в ония период 90-те години дейностите замряха, днес вече тук никнат нови заводи, нови производства и транспортният поток към тях няма откъде да премине. В заключение, Сторгозия има 3 решения, 2 ефтини и 1 скъпо. Всеко едно от тях може да осигури 1/3 от транспортния поток на града. Обаче 3 пъти по 1/3 си е 100. И проблема е решен. Но трябва да има желание от страна на властите това да се случи. Трябва да се появят проектите, трябва да се появят подобните устройствени планове. Жалкото е, че по този въпрос не виждаме да се работи. Ето, например, по западния обходен път, онзи, който преди малко говорихме за генерал Вазов, изследвахме собствеността, да видим има ли ги улиците като публична общинска собственост. Да, 90% ги има. Само, че има 10%, които не е сменена собствеността от частна общинска на публична. Какво ни пречи да бъде направено? Просто трябва да се внесе такова предложение в Общинския съвет и въпросът да бъде решен. И накрая има един участък от 30 метра, който па са го реституирали. Има един частен имот. Да не влизаме в подробности, и това има решение. Накрая този голям западен обходен път минава пред ШЗО-то, минава тук на ето го завоя разклона за Кашин, под моста за Скобелевия парк и трябва да отиде на онова кръгово на входа за Ловеч, където, гледам, някой беше почнал да критикува кандидат комитицата ни, че твърди, че това трябва да стане. Имало по-важни неща да се направи обходния път. Важно е само, че обходният път струва няколко стотин пари. А това струва 1 милионче, даже няма 1 милионче и парите даже ги имаше, но ги върнаха. Източният обходен път и квартал Дружба. Източният обходен път също от 50 години си е предвиден. Показвам го. Детелината на Балканстрой. Ето е детелината. Пунктирче, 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 пунктирче. Хоп. Зад гробищата. Тук път е за Чира. Стражата и отива на моста. От този път смело може да кажем, че няма нищо. Нищо не е правилно. Добре, той е дълъг, струва повече пари, но той може да има частични решения. Успоредно на този несъществуващ обходен път на града е ето този обходен път на Дружба. Само, че той къде води? Никъде не води. Той не отива на булевард Русе, нито тук, където е предвидена някаква нова детелина, нито отива тук. Разстоянието от тук до тук е 350 метра. Този имот изследвахме собствеността. Ето, зумвам по-високо. Този имот е общински. И тук има две частни имотчета. Било е предвидено така да мине през частния имот, може би сега може да мине от тук през общински имот.
но това нещо може да се реализира и няма да се влагат пари за тази нова детелина. Става въпрос за 200 метра в случая, буквално по права линия до Къргово, където е линията на Балканска. Още по-жалкото е, че този имот, който днес е частен, ето точно тук тази сграда, той беше държавен преди 10-12 години. Ако тогава общината беше проявила инициатива да се свържи с съответния министър, мисля, че беше министър на отбраната, защото това беше нещо военно, можеше да не го продава Министерството на отбраната, общината да се разбере, министър-председател да го прехвърли, пропуснат шанс. Марденчево юг. Виждате ги тези улици. Една, две и отиват на обходния път. Няма ги. Сега тролеите, който е минал там да има един тролей 33, мисля, че беше Марденчево юг, и почва тук един слалом по тия улички между блокчетата, за да излезе насам. Този път е изпълнен, даже е докаран някъде до тук. Добре, нямаме пари, нямаме собственост. Тук има няколко частни имота реституирани, но поне това до тук може да се направи и да функционира. Това са 350 метра, това са още 350 метра. И кварталът ще се развие. Дружба има още два стари проблема. По единия виждам, че нещо се работи. Това тук е бензиностанцията на Шела, която е на Дружба. Тук е от Климент Охридски. Това ще продължи да излезе на настоящия околовръстен път на Дружба. Докарано е до тук. Какъв е проблема с последния участък? Не съм запознат, но съм запознат защо го няма това. Това е булевард Европа. Светофара на булевард Русе, улицата преминава хубава с две платна. Това е всъщност второто, освен Миндиликов, което се реализира в този век от този план, който общо взето е от миналия век. Този булевард се реализира до тук, а половината от това, което е пунктир, се реализира преди 40-50 години. И остана, ето това парченце го няма. Няма го, но днес вече е частна собственост, реституирано е. Имаме решение как може да стане. След като го има в общия устройствен план, може да бъде решен и собственическия въпрос, но трябва да има желание. А наличието на този булевард ще даде възможност на всички тия жители от тая част на Дружба не да слизат тук на булевард Христо Ботев и да се забиват в централната градска част, минавайки си по булеварда, да търсят изход насам или от тук към индустриалната зона. Източна индустриална зона. Източна индустриална зона на град Плевен, която много добре се развива. Лично аз не се представих. Работя в една от най-големите инвестиционно-строителни компании в град Плевен. Ние тук два завода. Един направихме, един завършваме и един правим в момента. Тази индустриална зона е разделена от ЖП линията. Тоест, всичко тир, товари, което трябва да дойде в индустриалната зона, или трябва да влезе от Русе, или трябва да влезе от тук през тази индустриална зона. И накрая товари ето това кръстовище, за което вече говорих. В плана, онзи стария план, който гледаме, апдейтван през 2018 година, тук е предвидена една връзка с околовръстния път, която би могла да насочи тежкия транспортен поток да се отива директно в индустриалната зона с някакъв подлез под ЖП линията и отива на тази съществуваща детелина на Балканстрой. Това като идея е добро, но днес вече е неизпълнимо. Просто защото виждате тук колко са нивички. Това всичко е частна собственост. И как бих... Това е зоната, която се образува, те първо ще се разширява индустриалната зона в тази посока, доколкото виждаме от подробния устройствен план. Лилато е индустриална зона и тук е предвидено да се разрешава да се строят заводи. Само че ето тук
Ето тук има съществуващ мост на околовръстния път. И има земеделски път. И даже има и асфалтов път, който води до тук. Тоест, това вместо тук може да дойде тук, ако има желание някой да разработи планове. Да не завлизаме в повече подробности. Това е плана за интегрираното градско развитие на община Плевен до 2027 година. Повтарям, в този план има записани две неща. Едното е онзи най-скъп мост Столгозия, северна индустриална зона, и другото е обходния път. За обходния път много се говори, не искам да разводнявам темата. Много ти благодаря